Здравейте! Аз съм DragonWay и днес сме на Void света. Така, и играя на най-новия снапшот. Така, ето ги новите неща. Вече направиха това. И някои други неща, за които не знам. Така, слайм блок има. Така, тук, ето това май е ново. Iron, такова. Ето това обаче от Iron. Така, тук нещо ново не знам. Тук най-новото е това. Но, да, това е най-новото. И най-странното е, че се движи тук. Да. Така, не знам къде отивам. Добре. Така. Това, ако сте го видяли. Ето го. Не съм сигурен точно какво е това. За това нека да падне. Така, значи ето това и ето това са новите яйца. Така, нещо тук. Да. Вече има нова книга. Сега ще ви покажа. Тук някъде трябва да е Respiration of Infinity Tone. Ето я. И това е май, няма друго. Тук. Така. Има нова полшанка. Ето я. Тук. Ето тези са новите двете неща. Тук. Всичко си е нормално, мисля. Има такова. Тук от храните. Не съм сигурен дали има нещо ново. Да, мисля, че това са промените. И днес ще направим някаква крепост, нещо такова. Така. Ще видя ето този блок. Ето това. Time set. Да, този не свети. Да. Този свети. Да, вижте. Сега ще видим колко точно блока свети. Така. Добре, ето. Така. Значи... Аре, зарязвай. О! Нещо се бъгнало. Сет. Оба. Time set. Капа. Много. Бързах. Добре. Това вече е тъмно и добре. Сега ще видим на колко свети пък този. Глостона. Извинете, но той май свети по-силно. Сега ще разберем. Така, глостона и ето го. Така. Да, свети определено по-силно. Да видим сега. Това. Така. Това е някакъв дърт, който е такъв... Не знам по-точно как да го опиша, но... Да, извъртяха AT-а наобратно. Така. И... Това е много... Да, и направиха... преди на миналия снапшот на ето този лед, като е до това
като е това. И сега като например сложим обикновен LED. Се. Nice. So, about. Така. И така. Вижте. Ето това, така като, виждате ли, ето това вече, виждате ли, не се е такова по-бавно. Не бе, беше на... Извинете, объркал съм се. Не. Така. Преди, ето, на това е така, като се засилиш и като паднеш на това, виждате ли как е? И буквално тичаш малко по-бързо. В принцип, като си отгоре на солца, да бягаш по-бавно, виждате. Така, и ето това, вижте, не е чак толкова бавно, като тази светлина свети, нещо като неутрално става. Така. Какво друго да кажем? Така. Да. Ето този спонж е новия спонж, който е мокрия спонж, например, поема вода и той е мокър. Единственият начин да го направиш пак спонж е да го изпечеш в печката и той става сух. Така, сега ще отидем в Nether, в Ender. Да. Така. И сега слагаме това. Time set. Така. Хоп. После ще видим в нета, но караем. И така, хора, това беше вау. Вижте как буквално държа НДП-та. Добре, така. Искам да ви кажа, че това беше всичко от нас и до скоро.